Доцент доктор архитект Станчо Веков е наш гост тази сутрин. Той е преподавател по архитектура и член на управителния съвет на Съюза на архитектите във Варна, както и на Камерата на архитектите в България. За развитието на варненската архитектура предстои да говорим с него в следващите минути. Добро утро! Добро утро! Радвам се, че сте при нас. Темата наистина е от изключително значение за нашия град и за всички нас като жители на Варна. Често постъпват зрителски сигнали за рушащи се сгради в центъра на нашия град. Какъв е вашия професионален коментар като архитект? За съжаление, да, тази констатация е вярна и обезпокоителна, безспорно. Защото загубата на културно наследство е загуба за историческата памет на Варна и на националната, ни бих казал. А Варна, както се знае, е един град с изключително богато културно наследство. И по този повод бих искал да спомена, че опита, който други страни имат в тази посока, като Италия, да кажем, и повечето западноевропейски страни, показва, че отношението към паметниците непрекъснато се развива и стойността на тези паметници непрекъснато расте. Понятно е, защото вече говорим не само за паметниците от края на 19 век, да кажем, когато е нашето възраждане и най-силната, може би, епоха по отношение на наследството, у нас след археологията и античността, но също така и паметници от така нареченото модерно движение или съвременната архитектура, която от между двете войни, Първата и Втората световна война, насам. Те вече представляват също обект на наследство, което следва да бъде опазено. Но да се върнем на темата за традиционното архитектурно наследство, което у нас и специално за Варна най-голяма част е от началото на 20 век. Т.е. неостиловете, въвеждането на европейските стандарти, бих казал, в архитектурата, благодарение на първите български архитекти, които завършват в Европа. И в този смисъл това наследство следва да бъде обект на специално внимание. За съжаление, в последните години непрекъснато виждаме, че изчезват последователно сгради, обекти. Често пъти с извинение, че това не са най-ценните, защото безспорно има йерархия в паметниците по отношение на тяхната категория, като световно, национално и местно значение. Но тук става въпрос по-скоро за онези паметници, които поддържат средата, които изграждат ансамблите, които носят характера на Варна. И в този смисъл не бихме могли да си позволим да премахнем дори и една на пръв поглед по-семпла архитектура, каквато безспорно има. Но самия факт, че тя е в унисон с средата, с материалите, с които е изградена, също така стиловите им характеристика, казахме, че може да не е от най-високо ниво, но тя има тази роля да създава част от един ансамбъл, което ние забравяме сякаш днес и затова можем да видим толкова различни и често пъти с голям дисонанс преходи между ново и старо, което всъщност е проблема. А как според вас трябва да изглеждат новите сгради, които изникват сред тези архитектурни паметници? Ами, това е въпрос, който всеки един архитект като автор, като творец следва да отговори сам за себе си и да предложи своето решение. Но безспорно е, че всеки един град би трябвало да държи на историческия си облик и в този смисъл има и така наречените специфични правила, които следва да бъдат много точно премерени и изработени към общия устройствен план, за да могат определени параметри да налагат именно тези условия, които гарантират ансамбловостта при изграждането на новите. Защото сега може да видите етажности, които не са съобразени. Още повече може да видите използване на материали, които не са в унисон с традиционните. И тук бих привел един пример за градове с изключителни градове с такова наследство, каквито са, да кажем, Прага, един от най-красивите европейски градове, или Мюнхен, да кажем, в които в централната част в града не можете да си позволите да използвате материали, които са различни от традиционните. И затова ще видите, че червените покриви в Мюнхен са запазени в самия център. Не можете да си позволите
да направите един небостъргач на това място. Прага отново. Докато тук, ето дори един такъв малък детайл, който обаче е част именно от този, от създаването на този характер, за който говорихме, ансамблов, са материалите. И в този смисъл използването на традиционните като керамиди, като дори бих казал специално за Варна дървените обшивки, традиционната черноморска къща, каквато е нашия дом на архитекта, всички я знаем, с горния етаж, който е паянтов и е с дъщената обшивка характерна. Дори тези елементи биха могли да намерят и една съвременна интерпретация. И мисля, че има и подходящи примери, но в тази посока би следвало да се търсят така начините за постигане на хармония между ново и старо. Защото това е всъщност най-големия проблем. Да запазиме този континуитет на средата, това непрекъснато развитие и продължаване, с което е натрупване на традиционните и, разбира се, съвременни прехода към една съвременна модерна и технология, и строителство, и визия на Варна и не само на Варна. Добре, според вас на какво се дължи този стремеж на архитектите? Сега нямам представа дали са от младото поколение или просто има някакъв необуздан стремеж към модерното строителство. Аз мисля, че старата архитектура има своята красота и едно предизвикателство да бъде построена нова сграда сега в този стар стил. И това е също така един от важните аспекти на наследството и опазването, защото по отношение на модерната нова архитектура, както казахме, това е избор на всеки един архитект и нормално е стремежът на всеки един автор да бъде да покаже най-доброто от себе си. Въпрос е, отново се връщам към това, че може би няма постигнат, аз го наричам консенсус, както в професионалните среди, така и сред широката общественост, за това, че за мястото на наследството, на културното наследство и как то следва да бъде определящо, когато се изгражда една нова среда. Тоест да занижим понякога показателите чисто технически, каквито са разгънатите площи. Знаете, че всеки един нов обект се интересува от това. Строителът, предприемача, собственика се интересува от това какво ще получи при новото строителство. И оттам този стремеж да се излезе извън традиционните рамки. Но ако се върнем на първите години на 20 век, когато идват школуваните архитекти от Европа, заедно с българските, ще видите завидно спазване на действащите тогава закони, които регламентират височината на сградите в централните части, покритието, какво да бъде скатни, да кажем, това е традиционното и характерно или изключено застрояване на калкан, с първите изключени застройки на кварталите. И всичко това, стилистиката, разбира се, която е в момента. Така че тук не става въпрос да повтаряме тези стилове, защото това е анахронизъм. След 200 години, да кажем, ние да повтаряме, да правиме някаква псевдо-неостилистика. Проблема е много по-дълбок, защото съчетаването на новото и старото изисква по-дълбоко потапяне в същността, в характеристиката, в традиционните принципи на изграждане и не се касае за формални белези и формални препратки от старото към новото, а всъщност разбиране духа на тази архитектура. И в този случай бих дал пример с японската архитектура, която съвременната архитектура е модерна, авангардна и въпреки това ще познаете винаги японския архитект, където и да е по света, в неговите работи, именно по това вътрешно разбиране, усещане на архитектурата, на духа на архитектурата, а претворена със съвременни средства. Смятам, че това е пътя и той е много по-предизвикателен, отколкото да направим едни копия, да ги наречеме, често пъти неуспешни, върху интерпретация стилова, каквато обаче забелязвам. И затова ми се струва, че това е един от проблемите. Не бива архитектурата, която всички ценим, да бъде приповтаряна или да се правят, да кажем, стилови упражнения, защото често пъти изпадаме в тази посока. Би следвало, както казах, да се опитаме да претворим
със съвременни средства, достатъчно е мащаба, който трябва да бъде спазен. Това, което говорихме за централните части, едно определено ниво на етажните корнизи, т.е. както са парижките големи булеварди. Не можете да видите дисонанс в корнизното ниво. От край до край имате едно ниво. Но това е Осман, който прави прочутото градостройство в средата на 19 век. Така че в този смисъл бих искал да кажа, че модерната архитектура е предизвикателство по отношение на изграждането, особено в централните градски части. Именно наследството е това, което може да даде един особен смисъл и да бъде един гарант, бих казал, че новата архитектура може да бъде да съжителства хармонично с традиционната, с културно-историческото ни наследство. Каква част от обучението на младите архитекти е тази философия? Ами опитваме се да ги накараме да разбират най-общо казано, да разчитат посланията на архитектурата, на наследството, да имат отношение, да имат респект. Това ако направим, мисля, че е достатъчно и съм сигурен, че това поколение следващото ще го има и ще докаже с своите стъпки. В подкрепа на това бих казал, че в момента при нас във Варненския свободен университет тече първата магистърска програма по опазване на културното наследство и имаме голям интерес от цялата колегия от страната. Тя е за дипломирали се вече архитекти, инженери, ландшафтни архитекти и дизайнери, като специализацията е именно опазване на културното наследство. Привлечени са освен нашите специалисти, като професор Никифорова, която е ръководител на магистърската програма, колежката доцент Вачева, също така едни от най-големите имена в българската архитектурната практика, специално по отношение на паметници, каквито са професор Маргарита Коева или професор доктор архитект Тодор Кръстев. Така че това гарантира едно много високо ниво на подготовката и също така участие на наши колеги от Политехнико Ди Милано. Това е една от най-прочитите политехники, които, разбира се, имат специално отношение към наследството. А каква е реализацията на младите архитекти в България, във Варна? Смятаме, тъй като има един постоянен мониторинг на това как се реализират нашите колеги, мога да кажа, че повечето от тях успяват, защото още по време на следването си в последните години, 3, 4 и 5 курс, те вече работят в различни архитектурни бюра. Разбира се, свиването на пазара по отношение на строителството в последните 10 години, да кажем, така оказва влияние. Но въпреки това имаме дори наши дипломирали се архитекти, които са вече на позиции. Например, има една колежка, която е заместник кмет на един от районите на София. След това имаме в различни одобряващи инстанции и органи. Така че търсим реализация на нашите млади колеги във всички сфери, защото архитектурата е така специалност фундаментална с големи възможности. Тук не визирам само същинската работа и най-ценената, когато човек, един архитект става член на камерата и придобива правоспособност, т.е. да правото да слага авторския си щемпел върху сградите, да строи и сгради, да бъде автор. Но също така в одобряващи инстанции, в висши учебни заведения, особено в строителството, бих казал, надзорните фирми, знаете. И може би и там ще бъде едно от участията значителните, защото именно контрола върху това как се строи и как се спазват всичките действащи нормативни уредби и, разбира се, това, за което говорихме, често пъти може да не бъде обхванат от закона, но същността е в запазване духа на всеки един град и визирам Варна като един от градовете с най-богато културно наследство. В края на нашия разговор, доцент Веков,
с няколко думи само, каква според вас е ситуацията във Варна? Има ли крайен дисбаланс или сме близо до хармонията по отношение на старото и новото строителство? Много, много точен въпрос, труден, разбира се. Не ми се ще вярвам, че бихме могли да загубим повече от това, което до тук сме загубили, но аз вярвам, че ще се развиват по-добре нещата. Има признаци за това. Въпросът е как да все пак да опазим и да сложим на дневен ред именно наследството като една база, върху която можем да надграждаме. И в този смисъл, макар да има някои така, бих казал, грешки дори с това, че част от това наследство вече е загубено, но все пак в перспектива ми се ще да вярвам, че и с участието на най-новата млада колегия, която излиза, ще се умееме да удържим този вече преминал строителен бум, слава Богу, от тази гледна точка, за да може да Варна да продължи с имиджа си на един град с традиции, с културно наследство, един европейски град, какъвто напълно има основание да бъде. Но е необходимо доста, доста още работа. Благодаря ви за този разговор. Доцент доктор архитект Станчо Веков беше гост в нашето студио, уважаеми зрители. Подхванахме една наистина много важна тема. Ще продължаваме да коментираме и в бъдеще време, защото така или иначе времето върви, строителството се развива и ние продължаваме да ставаме свидетели на това какво се случва в нашия град, а каквото е по нашите сили, най-малкото да опазваме това, което вече съществува. Благодаря ви, пожелавам успешен ден. Благодаря ви. Останете с телевизия Черно море, продължаваме след малко.